Да! Ето е рибата. Ето я! Ето я! Ето я! Ето е рибата. Ето е рибата. Дами и господа. Не закъсня. Първия ни улов, за да я на сухата мухичка, разбира се. Да, тук е. Ето е рибка. Ето е начичко, ако рибичката. Той сега ще я хвана и ще я пусне. Ето. Амен! Айде, рибки, бегай да си играеш. И да растеш. Айде. Браво, братрче. In the net. Ето я! Ето я! Чичо Кок отново на сухичката му хабръмчи тази сутрин. И ето я, ето го и резултатът. Хубава спортна балканчица. Айде, рибки, откачи ли се? Откачи ли се, рибки? Май да. Айде, плувай свободно. Айде, бягай. Да! Ето е рибата. Откачи се! Хубава риба беше. Дева! Ето я! Още една рибичка на сухата мушичичка. Рибке, ето я, всяка е. Интернет. Така. Ето и мушичичката. Айде, бягай, рибке. Ето е рибичката. Плува си в реката. Откачи се пред кепа. Браво, записвам на живо. Лайф шот хванахме. Браво, Валтърче. Ето я!
Откачи се. Ето я. Ето я рибата. Ето я рибата, дами и господа. Не закъсня първия ми улов за деня на сухата мухичка, разбира се. Седесенцето работи безотказно. Безотказно. Айде, откачи се самичко, можеш да не те докосвам. Май не, ще ти помогна, няма страшно. Забива се в устичката. Айде, рибки. Айде, рибички, ето я. Ето е хубава балканчица от зарибените. Айде, рибчице, бягай. Айде, бягай. Айде, рибки, ето я рибката. Ето я рибата. Ето я рибата, ето я. Ето я. Ето я рибата. Айде, рибо. Стой. Стой да се да туткача. Айде, рибки. Ето я. Така. Аз защо ти казвам Два по-добре пасо. надолу? Най-големи. Ще се Много добри, много добри. Айде, моето обича. Така е, това е риба. Браво, Вече съм доволен. О, мамо. Добра е, не. Мен. Една мийка и една мокра. Браво, бе, мен. Разбирам ли ги? Драй дропър. Разбирам ли ги? Много. Си най-големия мен. Десетчицата. Тази с червени точици. Има и червени, не само черни. Повечето са само с черни. С това можем да приключим днешния риболов. С тази сравнително хубава риба. Приятно. Ето, търсят ме и мен. Викат ме да се прибирам. Да, снимам. Оп. И ти...